В парламента е главният прокурор Иван Гешев. Той прие поканата за изслушване в правната комисия. Новините от там ще научим сега от Християния Червенкова. Християния, към теб. Здравей, Мария. Точно така, преди около час в парламента изненадващо дойде главния прокурор Иван Гешев. Изненадващо за депутатите, които не очакваха той да присъства по време на заседанието на Комисията по правни и конституционни въпроси. Но Иван Гешев дойде тук и обясни пред журналисти, че уважава институцията Народно събрание и за това като поканен идва да обясни и да отговори на въпроси, поставени от депутати от всички парламентарни групи. Но преди това в кулари на парламента. Той обяви новината, че вероятно утре или следващата седмица той ще внесе текст от правилника на Народното събрание в Конституционния съд с искане той да бъде обявен за противоконституционен, а именно текстът, по силата на който Иван Гешев трябва да се явява на 3 месеца пред правната комисия. Той обоснова това свое искане с решение на Конституционния съд от 1995, според който всички магистрати, президентът, вице-президентът не могат да бъдат, не подлежат на парламентарен контрол и не биват да бъдат изслушвани в парламента. В момента тече и обсъждане и различни въпроси поставят депутати от всички парламентарни групи към главния прокурор. Също така в кулоарите на парламента той коментира и темата с полицейското насилие, но нека чуем преди това какво коментира Иван Гешев пред журналисти преди заседанието на комисията. Прокуратурата не може да проверява съдебни решения. Единствената хипотеза е, ако се заберат данни или доказателства за извършено престъпление. Трайната съдебна практика е, че съдебно за престъпление, такъв текст в повечето случаи, е една основна хипотеза. Когато съдебното разрешение е дадено за текст, който не предвижда по закон възможност за използване на специални разузнавателни средства. Това е преобладаващата съдебна практика по този текст. Това, което ще кажа, е, че в България няма критерии протестиращи граждани. Протести се провеждат по различни причини и в момента се провеждат. И ако в прокуратурата въведе такъв термин няма законовата уредба на България и въведе някаква така статистика в тази насока, грубо ще наруши българската конституция. Така че това, което вероятно има по това досъдебно производство, са използвани СРС-та по отношение на лица, за които е имало доказателства, че участват в организирана престъпна група за телесни повреди, повтарям, палежи, унищожаване на имущество и така нататък. Ще припомна за вас, аз съм сигурен, че помните, но мисля, че помнят и журналистите, които са тук, че тогава специализираната прокуратура публикува едни части много отдавна, още миналото лято, където един укриващ се в чужбина подсъдим, извинявам се, обвиняем, още не е подсъдим, директно заяви как иска да компрометира законния протест на българските граждани, които законно и обосновано протестираха според своите конституционни права за някои свои, да защитат свои права, да опоречи този процес с провокации, с как ще изпрати хора, какво ще направи, цитат как ще промени конституцията и ще направи Гешев фигурант по отношение на господин Радев. Мисля, че така беше. Така че това, което е направила прокуратурата, освен всичко друго, и беше обяснено от госпожа Мачарова, по този начин е защитила интересите на законно протестиращите граждани от хора, които са целяли да компрометират този законен протест чрез извършване, вероятно, на действия, които са противоправни, а може би застрашават живота на законно протестиращи граждани. Това е моето обяснение на господин Славов, въпросът, който той даде. Благодаря ви, господин Гешев. Преминаваме към следващия въпрос. Въпреки, че тази тема не е от кръга, който трябваше да обсъждам, но не се притеснявам да отговаря. На всякакви въпроси съм готов да отговаря и извън предмета на поканата. Каквото желаете, са на ваше разположение, включително и за годишния доклад на прокуратурата, включително и за бюрото по защита, включително и с темата, касаеща специализираните структури.
Включително и с темата за охраната на главния прокурор. Прочетох, че главният прокурор не трябва да се охрани нито от НСО, нито от МВР, нито от Бюрото по защита. И може би ще станем първата държава в света, която главният прокурор от Европейския съюз не се охранява. Аз от това не се притеснявам. Знам защо ме охраняват по отношение на препоръки на много служби. Знам, не се притеснявам. В случай, че вие сте Народно събрание и промените законите, аз нямам проблем. Държавата ми плаща сериозна заплата. Може би ще съм първият главен прокурор, който ще си найме частна фирма да го охранява в случай, че... Благодаря ви за признанието, че за това, че получавате сериозна заплата. Благодаря ви за това, ако че... Ако има такива основания, разбира се. Благодаря ви за това, че споделихте и за застрашеността. Благодаря. Благодаря също така, че навлезнахте даже в някои конкретики по досъдебни производства, което виждам напредък. Не, не, това тази конкретика ми е обществено известна от съобщения на специализирана. Сега преминаваме към следващия въпрос от колегите от ДПС. Моля. Показахме ви на живо част от заседанието и от отговорите на Иван Гешев на народни представители. Всеки от тях ще има възможност да зададе своите въпроси към него. Очевидно той е готов да отговаря.